Здравейте, уважаеми зрители! Това е поредният епизод на Killing Floor. С мен е Гога Дестройер. Не знам защо винаги игра с Гога Дестройер. Другите не са тук. Така, няма да игра на Bomb Base, ще игра на... Какво до сега не съм играл? Ако е тъмен мапа, здраво да. Ето го, то мангал, дето преди ме победи. Името му е Патриарха. Ето виждате, той има картечница и три ракетки. Ай, стига бе! Чанта в ухо. Око. Ай, стига бе, каза. Ако не го чувате, това е невъзможно, защото точно от тонколоната съм. Ако не го чувате, сигурно... Ай, стига бе! Мокни! Ай, стига бе! Добре, истинското му име е... Англиче. Хубаво. И май това няма да е истински клип, защото ще се гличи на играта след 5, 4, 3, 2, 1 и... Вау! Точен съм! Ready to roll, ready to not, ready to give it all you got. Аз не знам точно да се... Ега ти гледа това! Зомбито! Йо! Ей! Вчера гледах The Walking Dead. Докато играх Killing Floor. Ега ти трол. Ама, сериал или филма? Сериал е по-як. Филма е малко скучничък. Сериал има повече екшен и повече бой. С зомбито. И повече ги мушка до главата, иначе не чак толкова. Добре, защо винаги става така? Нямам ли. Сто ме стъват тия мангари. Аз не мога тя да ги стъм. Я ще изкачам като ето. О, качих се върху тях. Трите мангала. Дата и тук съм с някакъв панаир. И? Гога, кажи нещо бе. Нещо по-зловещо. Нещо по-зловещо. Я втори хендън ще го продам. Чакай, сега ще придам да убия хичат на това. За да го... Вероятно показват ти ток, ще ги следвате и те им водят топия шоп, където там трябва да убивате разни никой. Ако намеря блоб, ще е много яко, защото така се чува преда. Ето го шопове. Там е прилича на шопа, майде. Дуал. Що ми е дуал, бе? Не ми трябва дуал, трябва ми... Ало. Така, искам да ви покажа едно Firebug Weapon, което ме кефи ужасно много. Ето го, ето го, сега ще ви покажа. Ето го, Flare Revolver, много як, си го взема, пали зомбите и цепи много яки главички, защото е револвер. Изглежда малко тъпло, ама е епичен. Да. Здравейте, аз вече поздравявам Гохта. Ужасно се чуваш между другото. И ако сте чули то манга, как снима, даже на какво снимаш, бе? Ace of Spades. Както обикновено то снима на Ace of Spades, ще му видите клипа. Сега ще видим кой клип ще се качи по-бързо, моя. Second Wave in Bold. О, пак, не на там, не, моля ви, не. Въпреки, че там май нямаше зомбите. Все пак не обичам да ме посрещат в затворени пространства. О, пак! Гледайте какво прави този пещак. Кърти. Това не е ръка. Май го запалих. Има... Той стрелял сигнални ракети, обаче яко. Между другото, с ръка, който играл CS, може да релабва.
да си презарежда. Вместо пак не видим. Вместо пак не видим. Може да си презарежда. Yes! Бронежеводка! Тъпо бронежеводка, дай се на мен. Ето, взех я. Здравей? Да. Не се е каза бронежилетка. Да, знам, обаче обичам да казвам бронежеводка по-яко. Fuck! Leave me alone, vicious! I hate you! I hate you! Не смай ги запали. Fuck! Дебелия гори. Сега ще го гръм. Остана само едно ниже турско зомби, така че аз ще си ходя към шопата. Да, да правя ти да си ходя, че аз бронеш животка. Нещо, което ти брани живота. А бронежеводка по-скоро се брани от живота. Ма? По-скоро се брани от живота, викам. Да, нещо, което те брани от живота, ще гледам просто. Не живей тук! Не живей тук! Не живей! Добре, това стана ужасно. Тук зомбите ли са заключени, бе? Какво е това? Опа! Вижтън ми! Дай! Само къде топки изследвам ви. Има разпална. Игор е спална. Ей, Игор! Ще ти викам Игор. Това е бъртият. Та игра е епична просто, бати ми яките ми стайни. Едновременно толкова яки, колкото яки, толкова страшни и гадни. И никога не би влизал в тия места. Ще си продам револвер, защото ми не браса. Така, ще си купа голям живот, който ми е нужен. И ще се моля за оцеляване, защото и така се прави. Много малко говориш в клиповете. Аз много мразя така, като гледам някакъв клип, защото аз гледам клипа, нещо честно. Като гледам някакъв клип, то да снима клипа, мълчи като пън. Аз за това постоянно говоря. Понякога говоря толкова бързо, че не спира дъха и клипа не може да се запише, но ме дразни и искам да взрива нещо. Аз снимам с Wraps. Всички снимаме с Wraps. Преди снимах с някаква умряла камтасия, ама Wraps е много по-добър. Така, Гога Дестройер, кажи нещо му. Нещо. Нещо, което не е зловещо. Вау, излязох на някаква загубена от Бога пустиня. Пак ти нещо ме нападна. Браво, добри зомбита. Хетчат, носхоп. Яш, хет. Не хет. Хет. Защо? Пусти. Бой. На оръжие. Бой. Аре, кажи нещо, бе. Нещо? Смислено! Нещо смислено! Нещо, което зрителите ще харесат! Някаква коронна реплика! Ходим ти до туалетна! Не, репликата, опитаем се! И все пак! Здрасти, тате! Ищам тук, що ни посети, уважаеми зрители! И малко щях да ви объркам с уреди, защото снимате едно клипче за уважаеми уреди. Някакво там много тъпо беше. Ужас. Сега не знам къде съм. Има те паха. Може да видите как резачката. Май ме яде. Не, това съм аз. А къде оти е резачката? Не. И напускам един светъл мап. West London. Май, съм сигурен. Северен. Какво е West London? Абе, Боше. Какво е West London? О,
Чакайте! Тъп хеликоптер! Ала, за малко ще се затворя, да знаеш. Ще знаеш. Добре, ми... до след малко. Не ми звъни, защото ще ти покажа скайпа и ще се бъдна си. Добре, знай. Хайде. Това няма за гай. Хайде, what the fuck yourself. Oh, fuck your ear. And you both speak. Go fuck your ear. Oh, headshot. And your ear down, bitch. А, между другото, тия, зомбитата не умират задължително, че не биеш headshot. Те понякога остават живи и трябва да ги биеш като ония дебелак, дето му гръмна главата са в този ами, умрява. Е, нали, те пак след време умират, ама не веднага. Някои веднага умират, като е той. Ама по-силните зомбите не умират. Видяхте ли как ми пръснах черепането? Тъй на тоса. Баям. Най-тъпото в тази игра е, че зомбите имат мозък. За мен това е някаква нечувана идиотизъм. Така, сега повече, чак не знам. Аре, не там. Where's to wonder? Та там май... Е, там... Май, какво си мали? Е. Така, гошето... Нещо... Умре... Защото... Не знам какво прави, май лаги играта, затова ми затворя. Май му лаги играта, абе... Направо голям съм турчин, но не съм българин, разбирате ли. Вау! Добре, това ми стана скучно. Какво има тук? Църква ли е това? Я върни църква. Тук ще затвори. Добра църква, затвори си. Аре бе църквички. А, браво, затвори си. Затвори се, бе. Аре, затвори се, бе. А, браво, добра църква. Да не ги задвори. Where am I? Всяка би трябва да ходя, бе. О, ме гъл, ме рази така. Не знам къде съм. Добре, вече не мери шоп. Това. The door's locked. Осъзнах го. Ама, можеше да не ме предупреждавате с... Меченокти, бе. Меченокти, как бяха мечи. Абе, пичове с мечове. О, как звучи. О! Гати, як е slow motion има. Фак. Там има гадняр, така че първо не го трябва да кинем. А може би не. Може би първо трябва да кинем тая чупко. И то безлик е. То безлик. Но да, я мри. Я ви мрете, бе, гледайте, това е някакво животно, бате. Не животно, бе, те са милиарди. Паячета, паячета, а. Ето го, то тапак, бе, пускам да кинем. Не ти, бе, е ти, да, е ти, мри. Не, добро момче, умри. Кой е добро момче? Мъртвото зомби е добро момче. Май не го убих. Пак. Май той не убих. Май още не. Май съм жив. И Гоша да не. Сега ще го убия. Здравей, Гоша, видяхте скайпа? Какво се направи? Видяха ти скайпа, зрителите. Честито. Ай, честито. Ох, имам малко живот в мен. Дали ще оцеля? Пишете в коментар. Ако някой е видял изобщо клипа до тук. Скривам се. Чакам. Виждате отдолу в принцовка, където зарежда докато. Като се забия, гледайте са отдолу. Аз се другирам. Отдолу, както. Айде, е добре да ми долу една спринцовка се зарежда, за да мога да си хима пак. Тия двамата май се тепат. Ще гръмна еднато в главата. Айде. Айде. Да, това главата ли може? Тия май се бият. Дебелака преби. Айде.
тия зомбите си вече са ми любими просто. Те се самоубият, те се самоубият. Хала? Да. Чакай, даже ще знаете всички, че не само ми купат нов лаптоп. Да. Честит? Да, може. Ай, честито! Ай, стига. На какво ще снимаш? С по-якия процесор и по-яките работи. Но това са на лева епаните, между другото. Голден катана, е това да сме. 2000, да бе, той би дал 2000 за катана. Изобщо не знам защо е тия, защото тя би трябвало с много малък рент. Да, дролакс, е това да искам. Ама, мога да го взема от това, от ачитмент. Ама не знам пари, не знам как да ги искам. Така че, са, it's time to fight. Хайде бе, ако някой знае начин да си забързам вълната да ми дойде, като вече съм готов, купил съм си работа, продал съм си работа. Абе, всякакви такива извъртеняшки съм направил с моите работи. Ами да кажа, защото нищо не се знае. Да затворим църквата. О, пак! Тя ме вкара вътре, да. 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Куршум и... А, изчезна. Мега се тръгвате! Точно тичам към куршумите. Ей, ще оцелея! Ще оцелея, дори да умра. Ще оцелея. Ще оцелея. Ще оцелея, въпреки че ще умра. Оцелея. Ще оцелея. Ще оцелея, въпреки че ще умра. Не повръщай ме! Графиката! Аре бе, нищо не става. Цепа го 2 часа. А, аз не съм презаредил, затова не го убия. Ой. А, фак. Чакай. Умрете. А, фак. Прех. Беше ми приятно. Rage quit. Не, не е Rage quit. Довиждане и чао.